Чекат някой любовница. Нали, обичам да ще уважавам. Ти хубаво, добре. Ако ти ме обичаш, разбрам да. И аз те уважавам, аз ще Васка, дам бивирона, аз ще ти дам и на бивирона. Аз като гледам, ти след малко ще искаш да ти гледа на патка. Няма значение. Ама ще дам и на бивирона да я слушаш. Не, бивирона няма смисъл, аз съм колко казарон. Злато гледай, ще е верно. Видя ли го това? Ти що, може се внимава, Внимавам аз, бе. Шкота, Сега, че ние с Валю си казваме едно-две. Ти видиш нещо, бивирони се случи. Моля се. Те шо? отзаде ласкат. Това много пияни по пътя, Васка. Не само ви. Сега, ще ти онова. Ти ще опознаеш моята жена каква е. Как? Ще опознае ли? Хубаво ли ще опознае? Само да няма някакви драми пръчки, Васка. Моята жена. Абе, няма проблеми, разбирам аз. Знаме, че и много печена жена по принципа, ама. Не знам каква е знаеш ти, обаче... Кой? Какво искаш да кажеш, да разбира? Валю, ще го гукнеш и ще го шибаш ти. Кого? Валю. Кого? Моя бригадир, който е? направо ще вземе бивироната в устата. Кого? Да? Бивирона? Бивирона ще е в устата. Кой е това? Кой е това? Него е биляри. Да? Него е биляри. Ти ще видиш нещо. Бригадире, Слуша? бивироната в устата си имаш. Да знаеш? Ма това, какво значи сега? Бивирона, бригадире. Къв бивирона, бе? Ти направо искаш да кажеш... Кажи му нищо, бе. Нали кажа, че се опознае с жена ти? Кой да му Аз ще да позная, ама ти бивирона не си видял. Няма да видиш и сега като видиш една бивирона, ще я правиш... Как ще прави? Бригадира! Как ще прави? Добре. Бригадира! О, кажи му да знае как да прави. Бивирона, как ще я целуваш, бе? Наго! Как ти? Бригадира! Къде си ме скрил, Ласка, бе? Виж на къде си присега. Тук е много далече, бе. Ма къде ти ще? Къде тук? Какво ще правим тук? Пари имаш ли? Имам, ма. Имаш. Тебе имаш ли пари? Що няма пари, бе, малка? Питам, бе. Има, що няма пари? Защото вика спирай тук да ходим на някакъв бар ли, къде? Ма скам спри, там ти не спреш. Няма, аз спирам там. У вас отиваме сега, да се опознаем с По дома отиваме и сега ще опознаем моята жена Чай, не сме и ще да вкарам с нея обаянята да ишки дупи ще се удари, ще да стане без зъби. Чуваш какво говоря? Ще миеш бана, Пешо, таки ступани ти ще имаш, без зъби ще остане. Чуваш ма? Стига. Чуваш? Аз те кажа, че направо... Жената или Мариана? Мариана, която е Мариана? Да, Мариана ще има... Мариана ще го остави без зъби. Па твоята жена ще изгони веднага. Моя жена няма изгони, моята жена ще вкара обаянята, ще прави тупаници и секс. Секс си бани. Да виж какво прави. Аз не идвам вас. Направо. Що? Не. Ще ме оплаши. Що? Страх са от ебани? Не идвам вас. Взема ме вкараш, значи обаля облъска, ама на ебета. Той човека не е изкарал казарма. Ти ще го правиш сега? Карам към вас. Само ми кажи къде живееш. Ти ще объркаш ли Сериозно. си? Сериозно ти говоря къде живееш. Ти ще сега бъркаш ли за това се? Гимнастиров, надолу. Централната. Леофорот. Лефоро, да. Тук е църквата. Църквата. Тесерс Мартирес. Да. Жълта църква. Попаме. Направо знаме, че да можем да влезеш. Аз знам къде има кръст. Знаеш ли къде живеете?
Макар и не знам къде. И зад рибарския там, бе. Пак пешо. Пише тук наляво. Тук не може наляво. Тук не може наляво. Аз не мога. След кафенето. Чекай, да има карачо. Надясно, после надясно. Чекай, пише. Ето го паха. Чекай. Сете ли? Ей там мотора. Да? Там завивам. На кой етаж? Етажа? И направо. Да. Да, на кой етаж да спре? Не, тук надясно и надясно. Тук надясно. Надясно и направо сега. И направо. А, така. Та с улица. На кой етаж да спре? Анте. Още малко. Да. Не. Ей, ще имаш да искаш? О, Великотърновски, ето го. Ето тук тази ламба да свети надясно. Тук. Надясно. Тази ламба да свети малко. Да. Точно. Казаш му дошъл дома? Та се еднопосочна. Не ме бъркаме. То Ти беше го обед. Е, там ще заведем на ръце. Ти беше го обед. Къде си го направил? Къде още? Тук не се признавам. Къде направо? Що? Оттатък да влезна? Да. И ще излишно да се. Айде да видим. Има ли паркинг пред вас? Няма. Ракия имаш ли у вас? 100. Или Няма 50? ракия, нямам жена, нямам деца. Ай, стига. Аз ще те шибам да зорива. Ти ли? Колко ми сладък. Тук е свира! Ти камара бизнес картише? Кой? Що не жил сам? През колите ли да мина? Имаш по-малко само ти. През колите ли да мина? Но сам, минуто утро. Добре. Та суица наляво. Добре. Надясно, извинявай, надясно. Надясно. Да. Е, това е кукер. И? Да, бе. Ямбол. Това сте знали? Оф. Ляво дясно. Насам, веднага за теб. Веднага. Да. Добре. Да. Веднага нататък и после надясно. Надясно, виж. Но то наляво няма. Виж как е моето момче. Извиняй, Сега? само направо. Направо. С леко ляво. То блок ли някъде, ако намериш някъде спре. Аз знаех, че тук живее. Тук под лампата точно. Това е. Да, аз съм станал. Ей там да спрем. Няма то. Там няма. Да бе, станал. Тук в стената после. Чакай малко да паркирам. Чакай малко. Пичо, Слушам. тук е назад, паркираш пак. Тук затварям пътя обаче. Е тук. Не завършиш пътя. Аларма. Няма слиза. Няма, той виж как ма дърпа. Той не слиза без мене. Върни за тебе. Чакай малко, бе. Не съм жена за тебе. Дела малко, как ма дърпа. Маска, понеделник е? Ами аз отивам в Ираклио, затова. Аз ще окарам в Ираклио сега. Няма да седиш. Пишо. В Ираклио трябва да окарам, бе. Ооо. Да. Ти ма обина, не? Кой е страна аз? Златио виновен. Чао. Чакай. Порате. Еба майката циганска е. Написа, ама виж как се казва истина. Маймуна циганска. Търпала ли? Какво правим тази? Ще аз мисля. Ба съм магал, само да ме види. Аз съм казал, че ще го изгоня утре, ама ще го изгоня. Не мога да. Златио,
Виж, това се казва харистия. Ти видя много добре за какво става дума. Това са лайна, дето код да им направиш, те винаги ще искат нещо. Няма си направил така, както искат те. Той искал съм да командвам. Да е, май циганска да е, бе. Ще да командвам? Кой ще ме командва? Той ли ще ме командва? Той ли да създава работа? Ако не бях командвал, ако не бях казал това правете, това правете, това правете, ще ли да вадим по толкова парчета злато? Ти видя с очите си. Няма ли да вадим? Нямаше да варим толкова. Кой, той ли ще им даде акъл? Какво да правим, как да работим и как да отидем? Ето мангал. Вместо да е такова. Ма той не знае. Ко не знае? Ко значи не знае? Не точно калеригименош. Не знам как го кажа по-бързи. Не калергименош, бе. Трябва да е доволен на това, дето му се случва. Не, калеригименош не знае какво е доволно, какво е добре, какво е лошо. Не знае. Той ли не знае? Другото да си умен, друго да си планираш. Че си планираш не означава, че си умен. Нито, че си умен, че означава, че си планираш. Според мен, не? Така е, вярно е. Ама тъп планирос, знаеш кой е? Планирос е жив тапак. Не е калергименош. Той човека сега не знае. Човека. Иска да излезне отгоре. Не бе, Златио. Това си е човек с мръсна душичка, разбираш ли? Това искам да ти обясня. Всички хора са такива. Каквото да му направиш хубаво, той за него все си е някакъв лош човек, разбираш ли? Каквото хубаво да му правиш, никога няма да си добър.